Хайде да внимайте стъпало. Така. Супер. Има Сега. много яка изненада след готов ли си? Реакция! О, не пак! Спокойно, той куц не може да избега. Предупредиха ни, че ще имаме жени. И са ни приготвили... Смесена компания. Верно ли? Да. Това е само началото. Не сме Има, сигурни. ето там втори ред са момчета, значи отляво дясно са жените момчета, искат да са отпред. жените са в края. Имаше една отпред. В центъра ти е жена. Добре, в мен е мишката. Малко ли ти е? Окей, значи 4 minute, crazy. Що има жени, аз се подготвям. Ще скачам в монитора. Аз мислех, че друго ще правиш. Трябва ти по-голям монитор. Клипа? Хилна. Охо, да. Бубис! Къде виждаш бубис, бе? Мога да си ги представям! Добре, Bad Girls. Ето ги, Бубис, там. Под всичко това. Казва отгоре е най-важното. От някакви триъгълници отзад. Забелязвате ли нещо? Кое? Много е важно. Задницата. Защо е черно-бяло? Защото по-артистично. Искам цвят. Те се връщат малко към ретрото и там, дето е Nike също рекламират. рекламират. Виж и панталона на едната, бе. Къде? Като на ред са такъв шо. Ето. Едната е с Чарлстон даже. Чарлстон, да. Да, всичко изглежда толкова ретро, като от преди 15 години. Не е толкова ретро. Да. О, И така. Чакайте, правим вълна, тичък. ако може. Това е... Аз така да мога. Размахвай. Ето, цвят. ето това е идеята. Сега така повече си личи. Кажи ми коя е цвета. За момент имаш един цветен кадър. Като е черно-бяло, изведнъж ти набият Да. нещо червено. Фестивата време това е такова. Защото така по-готени. Ето, зелено. Зелено. Тази е с двама. На мотора. Ето, тази. виж, навсякъде има по Все пак някакъв мотора е цвят. с две колела. Обаче не могат да минат без да си клатят задниците. Разбира се. Търкането явно е на мода. Тук е ефекти. Тя няколко пъти. Тя се размножава вече. Сега се събира. Шеф, размножителния си. Пролет дойде и то. В момента. Nike ли имаше на главата? Да, Nike, да. Ми трябва пари за реклама, че си крачка. Скърца ми То стола няма хора. много си личи какво правим. Крейзи. Не искам да чакай. Хора, не беше ли преди около 20 минути, като гледахме песен тяхна, които бяха нежна? Не бяха много нежни, просто бяха такива по-забавни и шарени. Да, може би не клатеха толкова много. Да, тогава не е било толкова модерно. Обаче, те са нинджи. Виж, тя е полунинджа. Що да е по-нинджа? Защото те има такива мрежички по краката. Се са женските нинджи. Женски. Чакай, нинджа, баш нинджа. То казах да го повторят поне 6 пъти. Повтаряте го. Това правят Но без нинджа. пипане. Това ли правят нинджите? Разбира се. Омага, шапките идиотки ме разбиват. Риболовните. Има някакви места. Ичи. На Ичи видях. Не бе, той Мичи крейзи на корейски. Ичи. Може да сърби. Може. Движението е Простак. Какви са нашите мисли за този клип? Секс. Задници. О, да. Нинджи. Нинджи! Ето какво правят нинджите всъщност. Опиват си задниците. Да, това е важна тренировка, смисъл здрав захват. Не, всъщност нинджите, които са били в Корея, с времето са станали кей-попърки. Добре. Просто са преквалифицирали. Да, като нямаш в единия бизнес, защото да не си в другия. И двата изискват да си доста подвижен. Не се препоръча на деца над 15 години според клипа.
Аз съм сигурен, че и над 10 не се препоръчва, 17 не се препоръчва, искам да кажа. Но спазвайте горе-долу рамката, не го гледайте като сте под 10, защото тогава може би ще ви повлияе по друг А на начин. другите може да им даде идеи, по-възрастните, примерно. Зависи колко възрастните и какви идеи. Значи, ако някой от вас иска да бъде Всеки моята да го- нинджа, аз съм съгласен. Всеки да го интерпретира. Пустак. Да. После напишем определено. тук телефона на хипи, той ще търси нинджи. Да, търси нинджи за една сценка. Сценка. Да, много хубава сценка, Да. няма значение. Не като тази. Един много хубав клип ще направим с тези нинджи. Добре! Внимай къде ще го Мисля, че- качаш да. после този клип. Да кажем за Ако къде сте да ни ни харесали, гледат. натиснете ни по крачетата някъде долу, къде трябва да се намира. Да. На subscribe или лайк, ако не сте ни харесали, винаги може да ни пуснете един лош коментар. Примерно, скучно. Да. Нямате вид на хора, които могат да се позволят нашето присъствие. Да кажат какво може да се промени. Да, може да кажете какво може да се промени и ние най-вероятно, може би ще ви послушаме. Послушаме. Да. Съжалявам отново за преграхналия ми глас. Ще да кажа аплодисменти за нашия гост, макар че няма да ви чуем. Нищо те да си пляскате така на мониторите. Това беше от нас. Ще се радвам да се видим пак. Само ти на неговото рамо. И нищо и след това. Виж сега припева. Това е смисъл. Съсание. Не бе на другата страна. При мене. Ето виж. Добре? Така. Готови ли сте? Сега правим тест. Айде. Нямам идея тук вече какво е. За това, виж сега припева как е. Как има припомня? Има. Не, мисля, че това беше по-добре. Да, спреме до там.